Какво става, хора? Аз съм Милян и в момента съм на пикник. Малко да подпусна. Искам специално да кажа на Дъбос, че съм на Боровец. И сега ще ви покажа няколко снимки. Да ви покажа как се изкарах оттам. Добре, сега ще ви покажа още една снимка и искам да забележите разликата. С мене и другата снимка да забележите разликата и след малко ще ви питам каква е. То няма как, майде. Бе, чува се какво да правя, и аз не знам. Добре, и искам да се извиня, че от доста време не съм правил видеоклип. Наистина доста време не съм правил видеоклип и сега беше време да направя. Искам да кажа на Mr. Good Game, че ще направя неговото предизвикателство задължително. Искам да ви кажа, че вече събрахме достатъчно предизвикателства и въпроси и отговори. Само ще трябва да намеря време, кога да ги направя. И това ще бъде от мен, хора. Надявам се видеото да ви хареса, колкото и да е кратко. И ако така, не забравяйте да се абонирате, да го харесате и да го споделите, което не е чак толкова важно. И чао! Да, и ще има гейминг клип. Голям пас. Айде. Добре, вече сложихме край на деня. Ето го The Game Bulgaria. И ето го Миро. Това е Бобо, това е Стефчо, това е Васи, това е Иляна, това е Дъбос. Здравейте, хора, аз съм Дъбос. И току-що приключихме с една къща за котки. Ето е котката на The Game Bulgaria. Без хърка. И ето я и моята котка. Вижте колко сладко спи. Ама мен най-много си ме обича. Което не е. На 2-3 седмици. Да, и се извиняваме и двамата, че не сме качвали клип от доста време. И аз се извинявам. Да. И както виждате, там имаме едно куче, Спайки се казва, и той има къща, не е чак толкова луксозна като онази. Но добре, и отново се извинявам аз най-вече, че не съм качвал клип. И това ще е за видеото, ако е така. Ако ви харесва, се абонирайте, харесайте го и го споделете, което не е чак толкова важно. И чао. Чао. Аре всички да кажем чао на 1, 2, 3. Чао, амигос. 1, 2, 3. Чао!